социални дейности. Имах клиниката да го кажем директор от Чичнайки, бе молам да се слушаме. Явно да ръководства мислите от нашия не писакала да ми отговори. Значи, идейки преди избори направена улицата Зрика, odnosno не направена инсталация водоводна, знаете се водоводни цимки, на запада. Пограждам директно, що станва структура улица, koja je bitna širolita, sakam javne vede potražavите разговори. Тъй тук ще рече дека хората и женските неприлики е стопирано проектът на инсталационната мрежа. Меѓутоа смитам дека овие бина поволни се временските вриши по поволни от која се правеше цвета улица. След ги озамолам се да ми отговори дали е предвидено веднъж да се продължи со инсталационни цивки, зашто со сајбата знаеме каква е там по улиците, со водоводна мрежа. Немаше кала досега. Значи, и пред да се направи улицата, значи на трета улица, пред да се направи, смитам дека е необходно да се почне да се завърши втора улица. Благодаря.